Здравейте и добре дошли в първото издание на мисия Моето семейство. Аз съм Борис Бачев и за мен е огромна чест да ви приветствам в това ново и вълнуващо предаване. Днес започваме едно пътуване, което ще ни отведе до сърцето на това, което ни прави такива, каквито сме. Нашите семейства и традициите, които те пазят. Днес ще се фокусираме върху една от най-важните теми за нашето общество – ролята на традиционното християнско семейство в българската култура. През вековете именно семейството е било основата, която е запазила не само нашите традиции и вяра, но и идентичността на народа ни. Традиционното християнско семейство е мястото, където се формират първите морални и духовни ценности. Това е средата, в която децата научават основни принципи, като любов, уважение, смирение и отговорност. Именно тези ценности изграждат основата на нашето общество и правят хората по-силни и устойчиви на предизвикателствата на днешното съвремие. В българската история християнското семейство е играло ключова роля в запазването на нашата културна идентичност по време на трудни периоди като османското робство и годините на социални промени. То е било основната единица на устойчивост и сплотеност, която е съхранила нашия език, обичаи и духовност. В днешния свят, изпълнен с глобализация и бързи промени, традиционното християнско семейство продължава да бъде важен стълб на морал и култура. То ни свързва с нашите корени и ни дава опора за бързаното и понякога несигурно настояще. Семейството е основна социална единица още от древни времена, независимо от културата или от обществото. В основата на всяко общество винаги е стояла идеята за семейните връзки. Те са били източник на сигурност, подкрепа и предаване на културните и духовните ценности от поколение на поколение. В България традиционното християнско семейство не само, че е изпълнявало тази роля, но е било и ключов фактор за съхранението на българската идентичност. Нека се върнем назад във времето, по време на османското владичество. Един от най-трудните и дълги периоди в българската история. В този период българската държава е била заличена. Българската култура и език са били подложени на натиск, но именно семейството е било онова свято място, което е запазило духовния и културен облик на нашия народ. Българските християнски семейства са предавали устно нашите обичаи, език, вяра и традиции, като по този начин са съхранили народната ни идентичност. Домът е бил не само място за живот, но и училище за морал и духовност. В семейния кръг са се празнували християнските празници като Рождество Христово, Велик ден, имените дни, като чрез тях се е предавало християнското учение и националната идентичност на децата. Тези традиции не само, че са свързали поколенията, но са създавали усещането за принадлежност към нещо по-голямо, към една нация и един народ. По време на османското владичество, въпреки липсата на държавна власт, именно християнското семейство е запазило вярата и ценностите, които са помогнали на българите да устоят на духовната и културна асимилация. В семейството са се предавали тайно и многовековните български обичаи, които са обединявали хората дори в най-трудните моменти на нашата история. Пример за това може да бъде запазването на килийните училища, които често са се намирали в домовете на заможни българи. В тези училища децата са научавали не само на четмо и писмо, но и на историята на България, което е било основен инструмент за запазване на националната ни идентичност. Историята ни показва, че когато държавата отсъства, а официалните институции не функционират, именно семейството остава последната крепост на народа. Дори след освобождението, когато българската държава отново се създава и възражда, семейните ценности продължават да играят ключова роля в изграждането на новото общество. Но семейните традиции не са били важни само в периода на османското робство. И в по-късни исторически периоди, например по време на Възраждането, семейството е било водещо в борбата за независимост и културно възраждане.
Будните български семейства са възпитавали своите деца в дух на свобода, образование и гордост от българската история и култура. Това се е превърнало в основа за борбата за национално освобождение. Примерите от историята са много, от революционерите, които са били подкрепени от своите семейства, до обикновените хора, които са съхранили българските традиции чрез ежедневния си начин на живот. Това е доказателство за силата на християнското семейство и неговата роля в запазването на българската идентичност през вековете. Днес в модерния свят може би си мислим, че ролята на семейството се е променила, но всъщност неговата същност остава същата. То продължава да бъде мястото, където се формират основните ни ценности и където се предават традициите и вярата на нашите предци. В свят на глобализация и бързи промени, семейните връзки и традиции ни дават усещането за стабилност и принадлежност. В съвременна България ние сме изправени пред нови предизвикателства, но ако се обърнем назад към историята, ще видим, че именно здравите семейни връзки са били ключът към устойчивостта на нашето общество. Въпросът днес не е как да продължим да предаваме тези ценности и традиции на новите поколения, така че да съхраним нашата културна и духовна идентичност. Семейството е не само първата социална клетка, в която всеки от нас расте и се формира, но и е основата, върху която се изгражда здраво и устойчиво общество. Традиционното християнско семейство е било и продължава да бъде стълб на социалната стабилност и културното съхранение. Въпреки бързите промени и предизвикателствата на съвременния свят, именно семейните връзки и ценностите ни дават опора и посока. Но какво точно прави традиционно християнско семейство толкова важно за обществото? На първо място това е мястото, където се предават основните морални и етични ценности. В семейството се формират първите уроци по справедливост, състрадание, уважение и отговорност. Родителите, като основни фигури в живота на децата, играят ключова роля в тяхното възпитание и развитие. Те предават на децата не само личен пример, но и учат на уважение към другите и разбирането на понятия като добро и зло. Една от основните ценности, които се предават в християнското семейство, е любовта към ближния. Това е не само религиозна заповед, но и основен принцип за създаване на хармонични и устойчиви връзки, както в рамките на семейството, така и в обществото. Когато децата растат в среда, където са обградени с любов и подкрепа, те са по-склонни да развиват тези ценности и в отношенията си с другите хора в по-широк социален контекст. Традиционното семейство също така е източник на културно съхранение, чрез ритуали и обичаи, като празнуването на християнските празници, семейните събирания и предаване на народните традиции. Семейството създава връзката с културното наследство. Това е от особена важност за едно общество, защото традициите и културата формират не само личността на индивида, но и облика на цялата нация. В традиционното българско семейство празниците като Рождество Христово и Велик ден не са просто дни от календара. Те са моментите, в които семейството се събира, свързва се с духовното и укрепва връзките помежду си. Освен религиозното значение, тези моменти представляват възможност за предаване на обичаи и традиции на следващите поколения. Така, освен че запазваме вярата си, съхраняваме и културната си идентичност. Семейните ценности играят ключова роля за изграждането на здраво общество. Възпитанието в семейна среда, основано на морални принципи, като отговорност, съпричастност, честност, формират индивиди, които допринасят за социалната стабилност. Когато децата научат семейството как да бъдат отговорни към другите и да спазват определени морални норми, те пренасят тези ценности и в своите взаимоотношения извън дома. В резултат те изграждат по-силни връзки с общността и се превръщат в активни и съзнателни граждани. В същото време семейната структура създава чувство на сигурност и принадлежност. Когато хората имат стабилни семейни връзки, те са по-устойчиви
на външни предизвикателства и стрес. Семейството е мястото, където индивидът намира подкрепа в трудните моменти, където може да сподели своите тревоги и радости. Тази подкрепеща функция на семейството е ключова за менталното и емоционалното благополучие, на всеки един от нас. Не на последно място, семейството предава основите на гражданското поведение. То учи децата как да бъдат отговорни членове на обществото, как да спазват правилата, да зачитат авторитета и да се грижат за другите. В християнското семейство тези уроци се основават на вярата и на духовните ценности, които са неразделна част от обществените норми. В съвременния свят, където традиционните семейни структури често са поставени под натиск, е важно да разберем значението на семейството като основа на обществото. То не е просто социална единица, а среда, в която се формира нашето разбиране за морал, култура и отговорност. Здравото общество се гради върху здрави семейни връзки, които дават на индивидите чувство за принадлежност, сигурност и морална устойчивост. Затова и ролята на традиционното семейство в България остава толкова важна. То е източник на стабилност, сила и духовност, които ни помагат да устоим на предизвикателствата на съвремието и да запазим нашата културна идентичност за бъдещите поколения. Въпреки че семейството винаги е било основна социална единица, съвременното общество поставя пред него редица нови предизвикателства. През последните десетилетия наблюдаваме значителни промени в семейната структура, които са резултат от социални, икономически и културни фактори. Традиционното семейство, основано на християнските ценности и сплотеност, все по-често се изправя пред трудности, които го поставят на изпитание. Първото и може би най-голямо предизвикателство, което се наблюдава днес, е промяната в семейните модели. В миналото традиционното семейство обикновено се е състояло от майка, баща и деца, с ясно разпределени роли и отговорности. Майката е била основна фигура в дома, грижайки се за възпитанието на децата и домакинството, докато бащата е бил главният осигурител на доходите. Днес обаче тези роли се променят. Жените все по-често участват активно в професионалния живот, а мъжете поемат повече ангажименти от дома. В същото време наблюдаваме и увеличаването на броя на самотните родители и алтернативни семейни модели, които също променят динамиката в семейната структура. Друг важен аспект е глобализацията и свързаните с нея културни влияния. Все повече хора живеят и работят в различни държави, далеч от своите родни места и близки. Тази мобилност води до размиване на традиционните семейни връзки и трудности в запазването на културната идентичност и обичаите. В резултат на това традициите и ритуалите, които са били основни за сплотяването на семейството, започват да губят своето значение. Все по-рядко виждаме големи семейни събирания за празници, а празнуването на християнските празници в много случаи става повече формалност, отколкото истинско свещено събитие. Технологиите също играят роля в тези промени. Докато в миналото вечерите са били момент за семейен разговор и свързване, днес често наблюдаваме как членовете на семейството прекарват това време пред екраните на телефони, компютри или телевизори. Социалните мрежи и дигиталните технологии, въпреки че ни свързват на повърхността, всъщност често ни отдалечават един от друг на по-дълбоко емоционално ниво. Липсата на качествено време, прекарано заедно, и намалената комуникация са едни от най-големите предизвикателства за съвременното семейство и общество. Съвременният начин на живот също води до повишено ниво на стрес, който влияе не само на отделния индивид, но и на цялото семейство. Забързаното ежедневие, работните задължения, финансовите проблеми и социалните изисквания често водят до напрежение и конфликти в семейната среда. В такъв контекст поддържането на християнските ценности като любов, разбирателство и подкрепа става все по-трудно. Но въпреки всички тези предизвикателства, традиционното семейство все още може да съхрани
своите ценности и да бъде основа за социална стабилност. Един от начините да го постигнем е като съзнателно поддържаме и укрепваме семейните връзки. Важно е да осъзнаем, че качественото време, прекарано заедно, не може да бъде заменено от технологиите. Трябва да се стремим да възстановим моментите на истинска комуникация, семейните вечери, разговорите около масата и съвместните дейности. Това е начинът да се създаде чувство за принадлежност и подкрепа, които са толкова важни за емоционалното здраве на всеки член от семейството. Друг ключов аспект е възпитанието на децата в духа на традиционните ценности. Свят, който често насърчава индивидуализъм и материализъм, е от съществено значение да предадем на децата си важността на добродетелите като състрадание, отговорност, честност и смирение. Традиционните християнски ценности могат да бъдат пътеводител в това възпитание. Важно е да се върнем към празнуването на празниците със смисъл и осъзнатост, а не просто като формални събития. Възпитанието в религиозни и културни обичаи може да даде на децата дълбока връзка с техните корени и да им помогне да развият по-широка перспектива за живота. Също така е важно да търсим баланс между професионалния живот и семейните задължения. В днешно време много родители се борят с времето, опитвайки се да се справят с всички свои ангажименти. Но колкото и да е натоварен животът ни, не трябва да забравяме, че семейството трябва да бъде на първо място. Инвестицията в семейните отношения, независимо дали чрез време, споделени дейности или просто внимание, ще имат дълготрайни ползи не само за семейството, но и за цялото ни общество. И накрая, в контекста на глобализацията, е важно да съхраним нашата културна и духовна идентичност. Семейството е това място, където културата и традициите се предават на следващите поколения. Ние сме тези, които можем да съхраним българските обичаи и традиции, независимо къде се намираме по света. Те ни свързват с нашите предци и ни дават усещането за принадлежност към нещо по-голямо от нас самите. Съхраняването на традиционното християнско семейство в един глобализиран и технологичен свят е предизвикателство, но не е невъзможно. Чрез съзнателни усилия, поддържане на ценностите и внимателно балансиране между модерния начин на живот и корените ни, можем да продължим да създаваме здрави, сплотени и устойчиви семейства. В съвременния свят, където ежедневието ни е все по-забързано и ангажирано, е лесно да загубим връзка с традициите, които ни свързват с миналото и дават смисъл на нашия живот. Въпреки това, традициите играят ключова роля в запазването на семейната сплотеност и предаването на ценности от поколение на поколение. Сега ще разгледаме някои конкретни начини, по които можем да поддържаме и укрепваме тези традиции в нашето ежедневие. Един от най-важните моменти е празнуването на всички празници, като Рождество Христово и Великден. Тези празници предлагат прекрасни възможности за сплотяване на семейството. Вместо да се фокусираме само върху материалните аспекти на тези прекрасни дни, можем да създадем собствени семейни ритуали, които подчертават важността на тези моменти. Например, събирането за празничната вечеря, на която всеки член на семейството споделя своите надежди и благодарности, е един от начините да внесем повече смисъл в празниците. Украсяването на дома, правенето на традиционни ястия или просто моменти да благодарим един на друг. Такива моменти още повече сплотяват семейството. Включването на децата в подготовката за празниците е прекрасен начин да ги възпитаваме в духа на семейните ценности. Децата могат да участват в украсата на дома, като например боядисването на яйцата за Великден или украсяването на коледното дърво. Така не само създаваме незабравими спомени, но и предаваме на децата усещането за святост и важност на тези моменти. Превръщането на тези дейности в семейна традиция ще им помогне да се почувстват свързани с вярата и семейните корени. Друг важен аспект е изграждането на ежедневни ритуали, които могат да сплотят семейството. Например, редовни семейни вечери,
са отличен начин да укрепим семейните връзки. Това е време, когато всеки може да сподели как е минал денят му и да се почувства изслушан и разбран. Важно е да отделим време за разговори с децата, да ги насърчаваме да споделят своите мисли и въпроси, като същевременно им показваме, че семейството е мястото на подкрепа и обич. Още един практичен съвет е да обсъждаме моралните уроци, които животът ни учи, чрез ежедневни разговори. Например, можем да използваме истории от нашия личен опит или да споделяме поучителни притчи с децата си, като се свързваме с техния собствен живот. Това може да бъде част от ежедневните вечерни разговори или време, отделено за четене и учене. Когато децата чуят тези истории, не само научават за вярата, но и научават как да прилагат ценностите в своето поведение и отношение с другите. Друг пример за такъв ритуал е създаването на специални обичаи около рождените дни или други важни моменти в живота на семейството. Такива ритуали не само засилват семейната връзка, но и подчертават ценностите като любов, благодарност и подкрепа. Не на последно място, важно е да поддържаме традициите на помощ към ближния, основен принцип в християнството. Един от начините да възпитаваме децата в духа на състрадание и щедрост е чрез семейни благотворителни дейности. Това може да включва посещения в домове за възрастни хора, дарения за нуждаещи се или участие в различни доброволчески инициативи. Такива дейности не само помагат на другите, но и показват на децата как да бъдат активни и отговорни членове на обществото, които спазват принципите на любовта и състраданието. Съвременното семейство може да изглежда различно, но традициите и ценностите, които носи, са все така важни. Съзнателното усилие да запазим тези обичаи, да предаваме семейните ценности, укрепва не само семейството, но и цялото ни общество. Традициите са мостът, който свързва миналото с бъдещето, а семейството е мястото, където тези връзки се поддържат и предават. Чрез съзнателни усилия и ангажираност можем да предадем тези ценности на нашите деца и да ги подготвим за бъдещето, като запазим най-доброто от миналото. Днес разгледахме една от най-важните теми за всяко общество, а именно ролята на традиционното семейство в съхранението на културата и ценностите ни. Видяхме как през вековете именно семейството е било стълбът, на който се е опирала българската идентичност, особено в трудни моменти от нашата история. Обсъдихме също и как семейството остава основа за социалната стабилност и предаването на моралните и етичните принципи, които изграждат едно здраво общество. Освен това, поговорихме за съвременните предизвикателства пред традиционното християнско семейство. В днешния глобализиран и технологичен свят често се сблъскваме с промени в семейната структура и социалните модели, които поставят на изпитание нашите традиции и ценности. Въпреки това, обсъдихме конкретни начини, по които можем да съхраним тези ценности и да ги предадем на следващите поколения. От активно участие в празници и ежедневни ритуали до възпитание на децата в дух на морал и състрадание. Но най-важното е, че тези усилия започват в нашите домове. Всяко семейство може да играе ключова роля в запазването на традициите и културната идентичност, която ни свързва с миналото и ни дава стабилност в настоящето. Всеки малък жест от вечера с семейството до участие в благотворителни дейности е стъпка към укрепване на нашата духовна и културна основа. И сега е моментът да чуем и вашите мисли. Какво означава традиционното семейство за вас? Как съхранявате и предавате на децата си ценностите, които са важни за вашето семейство? Каня ви да споделите своите мнения и истории в коментарите. Вашият опит е важен и ще помогне да обогатим тази дискусия. Ако това, което обсъдихме днес, ви е вдъхновило или накарало да се замислите, не забравяйте да се абонирате за нашите канали в YouTube и социалните мрежи и не пропускайте бъдещите епизоди на Мисия Моето семейство. Можете да ни последвате в социалните мрежи, където редовно ще споделяме новини, съвети и вдъхновения, свързани с темите, които ви интересуват. Благодаря ви, че бяхте с нас в този епизод. Аз бях Борис Бачев.
Ще се радвам да ви видя и следващия път, когато ще разгледаме още една важна тема, свързана с семейните ценности и традиции. Нека вашето семейство бъде силно, здраво и сплотено. До скоро!